Здравейте всички хора, ние сме OKI. Добре дошли в следващия епизод. Днес ще играем една нова игра. Тя не е нова, да има. За нас е нова. На House Flipper ще играем днес, обаче понеже Лучо играта няма мултиплеер и малко шит това. Но Лучо ще коментира, защото му пуснал стрим от Дискорда. И днеска идеята на клипа е да оправиме къщата. Както виждате, се събрала една не малко солидна, някой да не влезе в къща, сума пари. Лучо ще прави, защото е най-добрия билдър, той е архитект, нали така, Лучо? Да, бе. Какво правиш? Това хора е стата, която аз съм правил. Правих преди доста време. Но днес ще правим хола. Добре, Лучо, давай идеи, брат. Няма проблем, каквото видиш ти. Пишем и какво ти дадеш. Ти ще избереш дивана. Като да гледам с това бяло, сложи тури някой черен диван. Този не. Това е отдолу. Черен не. Това е черно, да, бляк. Пише. И тогава го тури, казах ти тури някой черен. Добре, ама какви съм долу кръчета? Без крака, за какво че Без крака да има дивана? Сложи го без крака. Викаш, ако падне някой да не ти пука. Да няма какво се навира под дивана. Хора, надяваме се да не лагва записа, макар че има 60 FPS, но все пак. Окей, добре, сложихме дивана, каква маса ще само обаче, той трябва маса. Това бюро е много малко, трябва да вземем, трябва че то се видява, нови бюро трябва. Тук, като гледам, никога маса не ми харесва, тази много ли е голяма. Също тази добре малко ми намеря друг цвят, кой ще кажеш? Сменим цвета, да. Може би отстрани да е... Можеш да оставиш дрежката, там на шкафче в друг цвета, така. Ето така, черно ли да бъде стъклото или е такова? Друг така изглежда нормално добре. стъкло. Окей, ще го сложа. Лучо, чакай, преди всичко да направя, дай сложим лампа, да видим как ще свети. Давай, какво чакаш? Еди че лампата. Добре, че ще видя някаква хубава наистина. Тока цял House Flipper нищо не е хубаво. Така де. Да сложим нещо като лунички. Така да го кажа, лунички се едно. Ето такива. Или да е нещо друго, какво ще кажеш? Аз нямам така лампа, ама... Това изглежда добре. Трябва да сложа централно горе-долу. Чакай само да видя как ще свети, пак после ще го мислим. Къде съм сложил ключа, човек? Мисля, че е добре с лампа. Дори не е напрягащо. Там на стената да не се свиди. Мисля, че е централно. Добре. Сега ще ни трябва една TV секция. Учат предавам, че предавам този телевизор да не го слагаме. Да не го слагаме. Тази малка стена, този телевизор е по-голям от стената, аз ти казвам. Чекай, като го сложа. Хора, това не е към играта, това е от работилницата. Те са теглят, да знаете това. Workshop-а, защото не всеки си го превежда на български. Добре. Секцията ще е бялото, черно, това няма да го правиш някакво скрито. Така, не се вижда да изпъква от стената. Чакай, учим, той ми хрумна това, ако ще е хубаво, брат, то ми хрумна идея, чакай. Ще дойда за малко от тази стая и ще взема PlayStation 5-цата. Кардемия! Е така. Хубава е големия телевизор. Между обаче е много добре направен, според мен. Брал на креатора му. Не знам кой е, не знам от кой си го взел. Той отново неща тук са взети. Това е телевизора, сега какво да си говорим? Това хора... Бюджет. Хора, това е 8К. По-добре го сложи на масата, по-хубаво ще се вижда. Сложи го на масата, по-хубаво ще се вижда. Сега си човекът опъбаш. PlayStation мога го туриш под масата. Да има... Ето го и парното ти. PlayStation е буквално парно, човек, аз казвам. Добре, ако искаш дай телевизора истина да е малък, тука. Аз бях сериозен, като ти казах, не слагаш ония на стена. Ето, нека да сме с новото DLC, което е просто невероятно много скъпо. Ах ти DLC-то. Така. Килим ще ни трябва. Брат, това не е килим. Буквално като го направиш така човек изглежда ужасно гадно.
Не мога да се гледа това според мен. Сложи то на отгоре, дед беше достатъчно добре си. Горе, то беше... Рък мисля. Не рък, бе, карпет, бе. Чакай, ето този кино сложи горе, съм го сложил горе. Добре, хайде и то става. Как да го сложи сега под масичката, Е, така го сложи. Добре. Да, добре да слушате, добре. Сега обаче трябва да центрираме леко масата, като примерно. Мисля, че е така е добре. Изглежда, само че пресеше малко. Лучо, чакай! Лучо, трябва да сложим нещо, което винаги забравям да сложа за тебе. Катан. Разбира се. Така. Хора, това е нещо, което съм го сложил. Това е за офиса, това е за офиса. Тук този мизерен хол не го заслужава, това е за офиса. Кой беше офиса ми? Не в Кенефа, бе, брат. Катана в Кенефа. Хора, искам да видите само MacBook какви са скъпеници в тая игра. Искам просто да го видите само да ви го покажа, просто не знам, защо е така издърпан. Хора, това нещо отива в момента ето тук, където всъщност се слагат нещата. И сега отивате надолу, всъщност не надолу, не знам къде. Къде е това нещо, бе? Търси в търсачката. Ето го монитора, който в момента му е намалява цената, иначе беше $8000, не евро. Ще я казвам малко. То не, че от Apple не дърпат пари без да е. Не знам обаче нали като си на ултра човек, не знам, изглежда брутално според мен. Много яко. Трябва обаче да бъде. Той колко направи апдейт от некачествен лаптоп на качествен компютър и всичко му е яко. Брат, 3070, не, в момента не знам с колко FPS ми върви. 250. 250. Нищо рата е, кой е това? Значи сега, ето тук ще сложим. Ще слагаме някакви табуретки, такива неща. Знаеш какво е хрумно, чакай. Да сложим такива, кажи го, барбарони. Ето тако, да му бърка, чакай, Лучо, ще бърка тебе, брат. Ето тако, да бърка в здравето на всеки като дойде. Това ме е едно някой слон е дошъл и се е срал тук. Буквално в такъв цвят го сложи. И така малко по-добре, ама малко излишно ми се струва. Да, без по. Добре. Това какво е, бе? Това е ужасно. Това е някаква мизерна... Това ти си го правил. Да, именно. Може да направя също и сера 100 пъти в една труба. Да бърка в здравето. Тук растенията от бъдещето. Няма истински, само холограми. Какво е това, бе? Бати съкцета. Това е по-голямо от мене, бе, човек. Сложи го на масата. Чупи масата, иди. Какво е това, бе, човек? Сложи го на терасата. Няма тераса тази къща е без тераса. На балкона или каквото да се води това, сложи го тук. Така. Да бъдем тропични. Сега вземи купи чакай, някой Лучо, забравихме нещо много важно. Чакай. Бръмбара. Чакай си за Бръмбър, си в StarCraft, трябва да сме и StarCraft епизод, ще е хубаво. Бе, ти си направил така някакви графики, аз ще се късам тук от обработка. Тука евротъркове, StarCraft-ове, не знам Path of Exile ще се нямаме ли, то в България не знам има ли жив човек, който играе тази игра. Освен баща ми. Ма той вече и той не играе. Мъртва игра. Въпреки че са води нова, Steam са води нова игра на. Тя е тази New World или как скажеш тази игра. Стара много известна. Сега, нужно ли е да косиш тази трева в клипа? Знам, че те дразни, че ти бърка в здравето и това е добре, но нужно ли е сега да го правиш по средата на клипа това? То е забавно, знаеш колко е облегчаващо, особено звука, ако се чува. Много е облегчаващо. Плюс това яко е, палиш ти къща, Да. Чакай! Какво толкова? Току-що оттече вратата. Хубаво, че това не го направи в хола, че трябва да го правим наново всичкото. Искаш да го направя? Не. Тогава ще напусна собствения канал. Не бе, шугувам се. Ще изритам просто. Добре. Така нататък ще си гост. Знаете всички, днес сме в 357 епизод, в който колко е гост, това ще бъде. Да.
Нищо, че на всеки клип е гост. Много сме гостоприемни. Да. Чакай, бе, с какво ще я правя? А, да, посех Турците, тръбата. като видят нов човек, видят нов човек, го приучават. Който е гледал Слави, знае. 3 дни. Беше ходим в Турция, брат. С парите ти тук. Така е. Човек, с парите ти тук за нищо друго, освен да буквално си купиш, да знам, той храна му е да си купиш. Дъвка. Дъвка Ако с ти се дадат косъм. дъвки. Дъвка с косъм. Именно. Ще ходиш, ще гледаш там тинейджерите, дали имат дъвчат дъвки и ми кажеш, вземем тук пестинки, дай ми тая дъвка. Че не съм ял от... не знам си кога. Макар че той има ютубери с по 10 000 сабскрайбъри и може да си правят сметка. Чакай, това не е България. Това е Америка. Там цените са по-високи, да им правиш контент на YouTube. Има повече маймуни, отколкото в България. Да им се връзват. Ти колкото звучи странно, то не звучи странно, де, ти ако си американски ютубър, английските ютубъри, да кажем 70% от ютубърите стават големи сензации. Така е. Буквално само Сим Слави е така най-известен, то само Слави и Будилчо. В България, може би той изкарва единствено прилични пари. И Будилчо, ма той не се пара точно български. И той си е българин, да, ама нали канала не му се пара български. Като говори на някакъв друг език и като цяло снима от друга да се води не български канал. Чужд. Предател. Предател не от Болград. Сега, ако имаш коментари, този мизерен канал беше известен, чаха са какво е Тополовград? Тополовград. Тополовград, мизерното село. По-скоро град, Какво село бе, човек, то град бе. Трябва да се води град. Ма по население чисто село. По население 5000 човека или какво беше там. Бъде да го знам. Именно, едно по-голямо село. Не, те принципно в България... Ох, най-накрая, може си... Ще кажа, може да... Това косене на тревата, брат. И пак не мога да сложиш. И пак не можеш да сложиш вършката. Добре. Нямаш гараж. Тури в мазята. Как го е тук? Кой ще? Но макив как си фанал колата с двете ръце и си я караш в мазята. Аз съм този Чък Норис или как беше? Той не му е навред тая кола в мазята. Тая кола Маре, учи, аз какво сетих? Чакай, учи. Виж какво сетих. Някак, брат. Съгласен съм, няма как. Не, няма как. Бе, да прави един рафт, бе, как на земята? Мазата, едно време в мазата така е било, едно време. Чакай, къде са? Днеска едно време ли сме? Къде са ето го е. И на дядо ракета. Битоните се взели. Така, обилно да има... Како ракета? Да има... Добре, спирам да се легаваме. Трябва да смениш тази врата вече. Какво има на вратата? Перфектно е, тя се връзва всичко обстановката. Перфектно. Да, бе, виждам. Страхотно е просто. Да. Чакай сега, верно, сега ни трябва... Искаш да сложим някаква камина да сложим всъщност? И със сигурност ще е по-добре от... Чакай, ще се чупи PS5-а. Не! PS5-а! Ще го сложим така отгоре. Против всичко. С капсулка. Невероятно. И тая хубавата. Да топ. Чакай, опа. Искам електронна се едно. Тая мисля, че е добра. Какво това е, че тук не съм... Все едно аз съм го правил. Той че и тия неща не мога ги направиш, ама това е друга тема на разговор. Дори отгоре PlayStation 5 да се разтопи. Той присъствено разтапя. Той присъствено разтапя неща, ама това е друга тема на разговор. Невероятен огън, само в едната част. Просто е невероятен, не знам къде се го измисли. Важното е да топли. И да може да спичеш някоя друга наденица на него. И то цялата сега трябва да бодисваме, нали? Някак погледнат. Всяка трябва да бъдисваме. Нали колко има за изстрелване, тук направо не ми се вярва.
Колко е решил да ми се свърши малко с тази поредица на House Flipper? Че нещо прилича тази къща, няма да го реша. Не е вярно, на нищо не ми аз. Къде тебе малко тогава? Като оценките ми по-немски. Хора на 1000 сабскрайб прокарваме оценките на Мучо. Уау. Чакай, това е много високо. Мотивирай ги първо да направим 50 сабскрайбера, правя ревю на оценките си. 50. 50. Учиш, че почнеш да учиш, брат. Ако учиш, ще спечелиш компютър с 1080 Ti. Ти знаеш колко е добра 1080 Ti? Добре, не като моите, дема, но пак е добра. Но все пак това са 1080 Ti. Но ти подеш си турбо тапанар и няма да вземеш. Я, вземи ти учи по-немски, тогава ми се отваря. Никой не е прочел една дума на немски и ми се отваря тук. Да учи, ти ходиш на частни уроци, пак не ще си научил. Ей, не съм научил. Ти кога ме изпита да видиш, че не съм научил? Добре. Как е клавиатура на немски? What the fuck, това да сме учили? What the fuck? Нали? Толкова си добър, че учиш точно нещата, дето не сме ги учили. Не сме го учили. Без това трябва да науча почти целия немски като граматика основно за една година. Сега ти я прости клавиатура. Добре. Как е Адолф Хитлер? Не бе закъм. Уча... Хай Хитлер? Хай Хитлер. Уча... Това трябва да го изтрия задължително. А? Това трябва да го изтрия задължително. Ще го ставиш. 2 минути по-късно нямаме канал. То не че е загуба, не че ще е загуба голяма, дема. Кай. Че нямаме какво да губим. Ко да губим? 4 месеца без снимане, 2 клипа направи за 3 месеца и след това чак се 6 месеца пак се връщаме. Какво да изгубиш? Той човек, то при нас, буквално хора, първият епизод беше правен, буквално седмица го мислихме. И седмица наговаряхме, се събирахме заради Иво. Какво това е, брат? Иво накрая какво? Това е наистина шута. Добре, 2021 най-накрая има вече RGB Mousepad. Постигнато. Който е отвратителен и преди си личи, че е RGB. Личи. Това какво е? Обясни ми. Конзола FES. FES. Не четеш ли? Толкова ли че е трудно? Не. Много ще си подобри оценките. Мале... Спокойно, много добри оценки, не се притесняй. Аз съм се притеснял за оценките си по-немски. О, добре, играта е... То не може и да пише. Играта... Все пак и аз пиша много бързо. Играта е просто невероятна и как да разбереш сега, че нещо е бяло. Късмет. Изяви си голяма боя. Какво се прави? Добре, човек, единството нещо реалистично в тази игра. Невероятно просто. Това така бяло мен не ми харесва, както и ти го правиш. Абе, не ми стои пак с още някакъв цвят един и същи, това много е еднакво. Дай само така го бъди сме пък. Не! Търкам си играта. Правото сакат. Тихо е, ти си по-сакат от мене. Това го има до известна степен. Това е факт. Вижте го колко расист, той сложи чува след мене и вече е по-скат съм от него. Расист? Преди диоптера ми не е към тебе. С друга страна. Ето, вижте го расист към хората с по-голям диоптер. Няма колко ще водим на съд сега.
Не можеш да си позволяваш да говориш такива простоти. Добре. Не, сериозно, хората съдят за расизъм. Особено пък в Америка. Аз в момента какво съм казал расистко. Ти речеш към хората с- Учи, ще купа, нали знаеш, имаш такова аниме, Death Note ли се каже, това е книгата. Да. И някой ми звъни. Точно това не е книгата. Тя Не, ми са повече на Библията, ама не и на книгата. Библията. Че тя Библията има повече страници, бе. Да, тя викаш по-голяма тухла. Да. Напиши Библията да видим какво ще излезе. Библията. Библия. Дей ти се пише. Но ми е интересно за какво ще държат толкова в тия двата шкафа. Питай ги. Защо тук няма нещо на Samsung? Салама сумка. На Samsung. Какъв член да Той е взема? пълни, мога го понася. Е такъв взема. Дори някой фенси пълни, така това е много хубаво. Колко е часа? Време на обяд. Фу, XXL е. Бати часовникът е по-голям. Това е по-голямо от телевизора, бе, брат. Това е по-голямо от телевизора. Сравнение с телевизора. Какъвто е часовника, брат. Та по-голям от тебе, бе, човек и беде. Къде го сложим? Чакай, ще го сложим над вратата. Ето. Перфектно. То със това нищо не се вижда, брат. Перфектен е, бе. И нецентриран, не можа ли да ги втуриш? Поне Селски под Полуградски. не съм топол брат, бе, за разлика от тебе. Казвам, аз говоря тук в момента по селски под Полуградски. Селски по Тополградски. Значи все пак ще разставя, че с Тополовград. Той само работа си отварям. Това? Нищо. Те такива с хората Тополград, кой ти ка? Сиерля ли? То това вече е село. Нищо, че пише, че нищо, че се води град, то си е село. Ето, даже в името му има Тополград. Дори кмета на града го виждам, се разхожда в Пловдив от време на време и така нататък. Той човека дори не ще да седи в този град вече. В село да извинете. Доста яко това Малко според мен. И не е зле, въпреки че тия два шкафа с какво ще ги пълнят, не знам. Ти забрави това. Сега. Знаеш какво всъщност ще разпоставя такива лунички, това повече ми харесва от големите лампи. Викаш по-модерно. Мали... То ще трябва да спамиш 10 000 такива простоти, бе. Не беше слушай такива лампи, бе, те са китайски. Китаец. Не, бахи ти. Лампата. Това по-голямо ментил. Това Точно по-голямо... китайска работа, точно китайска работа. Некачествено. Абсолютно. Човек, аз отида до лещите, ще купа по-добра за тези пари, казвам си честно. Няма го центрираш от първи път. Мали, това е отвратително. Светлява. Перфектно е. Ще го спра. Нали? Що ме отвратително, значи е перфектно. Мале, това е перфектният цвят. Мале, човек някакво остане. Това е най-хубавият цвят. То не ще Розовичко. личи цветове, брат. Ето е розовичко. То изглежда еднакво навсякъде. То никъде не става. Ето и малко коледна украса, Коледа идва. Коледа ще има така. коледен епизод. Ма да бе, баш по Коледа, дето ще се разслождам по баби и дядовци и така нататък, ще снимаме епизод. Аз флипа. Добре, оставяме този букук. И това ще е епизод на House Flipper, защото стана много за едитване. Пък ще стане много дълъг. Не, сега ще кажа колко е дълъг всъщност. Чакай една секунда. Клипът е само 28 минути, че ти ще изрежеш с половината. Какъв ти е проблема? Това е гадинка. Ще трябва да го режа на малки части, трябва да го таймвам, трябва да чакам YouTube да изрязва всичко, защото не знаеш, никой не може да гледа клипа, докато не го изреже.
докато не се изреже и... Ало, това не мога да гледам. Мале, това не мога да гледам, това е ужасно. Това е за по-големи стаи. Значи става добре, ако е за по-големи стаи. Какво е това, че? Лампа! То за какво ми е горе да го гледам? Когато лампата не чува за паяци. Майко, това ще ходи си удрям главата, брата, ще обера всичкото. Герой на много висок човек. Гледай, 3 метра. Скача. Добре, дай още малко само поне да го правим тук, да сложим декорации. Някакво Дори нещо коледно е. Оф! Някой подарък, някои лампички. Виж нещо от работилницата. Крисмас, ето ти Крисмас. Какво е това, бе? Ето е Джифилова къщичка. Да, Той е на рафта, на рафта е тук. как ще е на рафта? Ето в кухнята се още се прави. Окей, добре. Какво е това, бе? Сложи в мазята. Може, това обаче може да го слушаме. Не може да сложиш на ония бръмбър отвънка, но това можеш. Бръмбър. И сложи на коледна уха. Все как. И въй, пъти е, брат, ох, майко, Това не го това е изкуствено RGB растение. човек, моля се, това направо заболяха очите. О, лъча. Нормално. Мау. Боли, да го гледам, това ме боли повече всичко. Няма как без RGB, човек, това е ужасно да го гледаш. О, топчите. И аз съм прави някакви топки. С... Ето е по-неизкуствена. Мане го то малко букука така. Аре се хора, малко четите оправдава. Коледа на всички, нищо не се вижда в този хол, защото този хол е малък. Е така, перфектно. Човек, това са много дразни, това въгълчето, и това махаме, какво се прави. Викаш по-добре да махнат колкото да са. Не, след това много Мани дразни. не рафти, служи елхата въгъла, мани не рафти, служи елхата въгъла. Добре, всъщност наистина има лойка, окей. Не, няма го махам, сега ще покажа какво ще направим. Слагаме тази илха. Ако намериш място, Хубава човек, хубава не е още 64 квадрата, ама то с кухня, брат, толкова мане, то хубава, ако... Човек, буквално хубава, ако го затворим от тук, знаеш колко квадрата ще бъде? Това са на моята... Не, тъж, това ще... Моята стара може да е по-голямо и от това нещо, камки. Те не че твърде ще малко, кажеш да затварят маняк в някакъв килер. Малко по-голяма тя стават, спокойно. Не, знам, че е по-голяма, ама... Аре бе, това нещо как са... Аре, наври са там, бе! Букук. Гледай го. Тук както и да влезе, това нещо няма наслага, няма да навираме вътре. Ей, без елха ще бъдем, какво се прави? И хубаво елхата ще е на горния етаж. Какво е това, бе, човек? Добре, нали, как тук да се наври, бе? Добре, чакай, чисто... Майко, то PlayStation как не умря вече? Хубаво, че не може да работи то PlayStation в играта. Пу, да ги значи. Тя сложи някой... Брат, тук някой... Човек, аз си казвам тук, ако някой дойде, той ще стане кривогледа, брат, да го гледаш това. Така. Нищо, важното е, че имаме коледна украса. Ето е хора да сме повече... Дали сега малко подаръци. А така на камината. За новата година. Ти хубаво да няма копирайт. Това е много грозно. Само на чорапи ще има. Бедни сме държавата и че тия толкова. Добре, човек. Не може да го... Направи знака на Хитлер. Тя бе, този клип ще стане букук. Той вече си е букул. Да, така. Това какво е? Дори някой друг подарък. Това се слага на вратата, на външната врата. Ето подарък. Тол гифт. Майко! То пък няма място, е пъти.
Чай, аз го забравих този шкаф, бе. То верно, че имахме. Сложи подаръците на шкафа. Верно, моля, бе. Може, бе. Не, Чакай. това е много високо. Не. Трябва малки, medium. Малко адка, по-добре. Бе, Ойчо, видя ли, бе, той има логика да го вземеш. Даже, чакай, мисля, че даже не хрумна идея. Може да го сложим? Нещо да го запълним този шкаф. Бе, толкова да Сложи стои. там коледната топка, дето като я разклачиш с едно валесняк. В средата, дето е. Добре, и сега ще се само секунда. Искам за малко... да взема едно столче или шелф, всъщност не шелф искам. Ето този го искам, се чуя така да го взема. Искам да го сложа тук на стената някакво малко. Сложи го зад дивана. Тук няма да се събере, сложи го зад дивана и там, да. Знаеш Да какво може всъщност? Чакай. Слегнеш. Не може ли някакси е така, иска да го нагласа човека и така да стане. При да са равни все едно. Няма как да стане обаче. Да, сетих се. Ако ги седеш по-близо до стената. Не, тя просто не мога да стане с това. Знаеш какво мога да слушам всъщност за хола? Едно аквариум, че искаш ли? Не. Голям. И за малко е стигна. Това е отвратително. Поне мърдат рибите, бе. Бъди малко позитивен. Викаш, живи сте. Бъди са риби. Добре, хора. Сложи го на шкафа. Това ще всичко за това. Не, тук ще стои. Забравяй топката. Забравяй коледната топка. Найде, вали снег следно. Добре. Каква? То кенеф, бе, брат. Какъв е то кенеф, бе? Тук ще стои. Защо? Това е много сус, не знам дали го забелязваш. Не, бе. Коледната топка. Тя топката. Да. Christmas Snowball. Чакай, Учо! Още нещо. И сега пък е много къс героя. Бати героя. Чакай, затова всичко е дървено. То не може най-отгоре, май. Аре, бе. Да, не може най-отгоре. Бокук. Без катана. Добре, няма значение. Сега ще добавим нещо друго. Не ми казвай, че слагаш принтер, моля те. Добре. Сериозно. Не, моля те. Не, ще добавим Steam хладилника, човек. Няма какво стане, ето ти го Steam. Може го поне в кухнята. Се каже, че е готово. Така. Има хора, има Steam на хладилника. Такова нещо съм виждал. Майката фаща, пускаш, не знам, какво нещо, дето имаш в хладилника и цъкаш на Steam нещо на хладилника. Но я коледни подаръци. Малко засечение на глави. Ако изкараш двойка по нещо. Майката, с което ти отсече главата. Може между да добавим Apple TV. Поне нещо там малко се запълни място. Да място на рутер ли? Да, Не на рутер ми, на приемник даже. Ого! И това просто PlayStation 4 да има, PlayStation 5 да има, то PlayStation... Виж, PlayStation 4 игрите може да се играте на PlayStation 5, ако такива си купиш там. Не ми се вярва. Може. Добре, нека да има поне. Да стане малко по-яко. Не сложи ги на рафт. За кой ги слагаш там? То няма логика те да седят прави там. Прави. Ще купим едно компютърче е тук. Отпред да се изплъчи. Това е коледен подарък. Точно. Това Netflix трябва да... Да, май. И тия ще ги седим за неплатени реклами. Купуваме си Steam Deck. Между другото, ти би ли си купил Steam Deck? Аз бих си го купил. Не. Аз бих да ти кажа. Изглежда много яко. Ще сложи игрите тук на шкаф. Чакай малко, колега.
Ей, знаеш какво ми хрумна, бе, човек? Малко е високичък. Много е високичък. Това са джуджета на дядо Голеда. Джуджета на дядо Голеда. Лъче някой, взима една RGB баня, човек, кой ти казва. Да, само RGB баня ще си взема, ама някак да се къпи и да става дискотеката. Ей, шак може да си купим, искаш ли? Не, Искаш нема ли? бил. Това за звуко такова, как беше? За звуко не, какво беше това? За звуко някакво такова нещо. Джаги! Въй! Маняк! Мазята, а така. Макар че, знаеш какво, ще купим джагите, ма видях има и билярдна маса. Ай си купим. Да. Това си Ами, е такава... Зелено, оригиналното зелено бе. Зелено? А така. Трябва хубаво да играем жуто билярд. Не го такови с... Молите, не го такови с стената, няма да могат хората да ударят като хората. Не, аз така го направих. А, то пък да, верно. Кой няма да ударят като хората? Така? А така. Това е друго нещо. Тя не може да ходиш навсякъде около нас. Окей, тук ще е този епизод. Манията е турска шапка. Тук ще е този епизод. Спира епизода, моля. Чакай! О, майко. Тая китара ще оттече там. Някой ще изпраска една щека там и тече. Някой много точен. Им чувството, че ако пусна някой от стария ми клас, ще почне да се опитва да вкарва с щеката топка в дупката и тук на гитарата, сещаш ли се? Е така, да прави някакви удари, топката да отскочи и да влезне вътре в дупката на гитарата по някак. Да, толкова идиоти имаме в стария клас. Нещо отиваме по-малко де. Не си на колко ще му пратя една снимка, маняк. Всички заспаха в час по-български. Не сериозно имаме хора, дето заспаха в часа по-български. Значи много интересен. Тя ще ти покажа. Човек, имаш ли кепчер на Дискорда? Ти прати там да видиш. Да. Ти е в Дискорда и тя ще я прати снимката. Чай първо слушаме епизода, бе, изчакай малко, има Абе, музика. О, ще вземе! Трябва да се заснеме това нещо в клипа, не може така. Няма да го покажа. Но хора мисля, че стана най-добре. Да, въпреки че леко е опасно на тази зона. За особено с деца. Айде всички ух! Ти... Тук ще е този епизод, отлитаме с жената да доставяме кринжов контент в YouTube. Да. Ей, хора, благодаря, че гледах този епизод, ние бяхме най-кринжевия канал. Отвори Discord. Първо отвори Discord.